началото на нашата еволюция човекът е преодолявал какви ли не проблеми. Житейски, социални и биологични. Но е нямал наука. Лечителската практика и медицината съществуват толкова дълго, колкото съществува самото човечество. Но определението за медицина се е променило неколкократно. С течение на времето, напредъка на технологиите и хиляди експерименти, медицината е еволюирала от вдигане на рамене в страх от боговете, през народна медицина, та до медицината, на която всички разчитаме днес. Но нека преди всички ние да еволюираме в нещо съвсем различно, да поспрем за момент и да си направим равносметка откъде сме тръгнали и дали всичко, което знаем днес, е само продукт на случайността. Историята, която ще видите, е една история за дълго и мъчително корабоплаване, странна болест и един паднал зъб. Развърнете си глотелците, отплаваме! Експедицията следва бреговете на Африка, продължава на юг към открито море, пресича и екватора. Пътуването отнема повече от 3 месеца. Флотилията минава покрай нос Добра надежда, след което продължава в непознати за европейците води. Почти година по-късно португалците достигат до индийските брегове, където крайната цел е да се сключи търговски договор с Каликут. Пътят обратно към родината е много дълъг, сезонът неподходящ, а пътуването по вода изключително тежко. Целия се разлагам. Поледни. Поредния паднал зъб. За един зъб ли си? Цялата ръка ми падна. Докторе, какви са тези неща? Искам обяснение. Ами ако имах, ще да ви го дам. Ама я не ми се прави неинтересен. И тук и на другите кораби екипажа ми се разлага. Какви са тези неща? Ами не съм срещал такава болест. Бръсна ги, вадим зъби, но може би са се заразили от някои от племената. А искаш сега да ми кажеш, че и моя грациозна милост ще се превърне в тази грозотия, така ли? Нямам обяснение. Как така нямаш обяснение? Праснарио, имаш 3 дни. Какво разбра? Докторе, няма да ми се царете, но нямам обяснение. Как така нямаш обяснение? Защо въобще ви взимаме вас по корабите? Само ни ядете храната и ни пиете алкохола. За какво сте ми? Мислех го 3 дни, но нищо не можах да разбера. Добре, слушай ме сега, аз го измислих. Така, помниш ли на втората ни спирка там около Сомалия, когато бяхме, имаше един народ, много прости хора, пълни особняци. Помниш ли ги? Помня, капитане. Точно така. Ами те имаха подобни симптоми хората и си пиеха урината. Как така я пият? Как? От чаша я пият, както си пием рома. Сега, ти идваш с мен, за да заповядаме на абсолютно всички, на целия екипаж, на всички кораби да си пият урината.
Джентълмени, предстои ни тежко и дълго пътуване. И понеже ми е писнал да губя от хората си в морето, заради този скоробут, а и понеже съм сигурен, че на вас ви е писнал от паднали зъби, окапали ръце, гангрена и какво ли още не е, този път ще пробваме едно експериментално лечение. По пътя екипажа ще бъде разделен на две групи. Едната ще е на портокали, другата на кисело зеле. И с Божията помощ се надявам, че всички ще се върнем живи и здрави от това дълго и опасно пътуване. Шкипер, раздай продуктите на тия безполезни тя. Обожавам миризмата на кисело зеле рано сутрин. Мирише на здраве. Замисляли ли сме се, че когато Джордано Бруно за първи път поглежда към звездите, той отваря вратата на астрономията? И какво би станало, ако насочим един такъв инструмент навътре към нас? Към една вселена не по-малко интересна и опасна от космоса. Историята, която следва, е една история за един еликсир, направен от един бог, една крава и един учен. История за един невидим свят, неговата сила и човешката сила. Маргарита! Маргарита! Кравички, любима моя! Маргарита! Следа!
но не е прясна. Вероятно е от конят на Емануел. Търся те сега, нежно да те издоя. И така за те облегча. И моето семейство аз да ощастливя. Ето къде си се скрила. Ела при мен. Радостта ще е взаимна. Прекрасна закуска за моя шеви. О, мерси. Заповядай. Прекрасна е. Млякото от Маргарита днес има много странен вкус. Жозеф, какво ти е? Умирам. Здравейте! Я да видим сега какво става тук. Здравейте! Я сега да премерим пулса. Добре. Я да видим тук челото. Ясно. Яли ли сте нещо днес? Закусих круасон и прясно мляко. Подозирам, че бактериите от млякото са виновни за вашето неразположение. Я да чешките малко така. А така. А я видим така. Работата е ясна. За вас, скъпи Жозефин, ще препоръчаме една златна клизма. Бригит, скъпа, моля, донеси легена. Мерд! Това е отвратително. Какъв е този киселяк? Доведете ми Луи Пастьор! О, Луи, здравей, приятелю, заповядай, настани се удобно. Заповядай, Луи, седни.
Драго ми е да те видя, скъпи мои приятели. Ще споделиш ли с мене чаша червено вино? Все пак на краля не можеш да откажеш. Опитай. Мерси. Прекрасно, нали? Да. И аз така мисля, но скъпи Луи, имаме проблем. Ние изнасяме вино за цял свят, но докато намеря това прекрасно вино, изхвърлих 5 литра вино преди това, всичкото беше станало на оцет. Но това не е основният проблем, скъпи Луи. По-големият проблем е, че това вино, което носи славата на Франция по света, има отвратително отношение към моя деликатен имперски стомах. Луи, много ми е зле, приятелю. Аз съм накосан да обявя война на Прусия заради... О, мондио! Но, Луи, ако ти наистина желаеш да има европейски мир и нашата армия да не стигне чак до Берлин и обичаш своята умна глава на раменете си, скъпи приятелю, ще те помоля да намериш едно малко решение на нашия деликатен винен проблем. На вашите услуги, величество. Мон шери, би ми донесъл една чаша бордо? Но, Мари, не разбираш ли, че задача почти непосилна ме очаква и неизпълнена. Теб вдовицата оставя. Ох, разочароваш ме. Я виж ти. Манифик. Кое е невероятното сега? Че кратуната ми ще падне като зелка ли? Не, Луи, виното. Божествено е. Опитай. Откъде е виното? Спомняш ли си, миналото лято трябваше да ходим на пикник със семейство Суасон. На онази скумрия, Беатрис и умря котката и не можахме да отидем. И след обеда забравихме кошницата, покрита с черен похлупак, отвън в безумната юлска жега. Когато се сетихме, веднага я пребрахме и охладихме виното. И решихме, че сме го унищожили. И днес, понеже ти отказа да ощастливиш моята жадна персона, се принудих да се разтършувам и виж каква изненада. Микробите са навсякъде около нас. Във водата, въздуха и предметите, които ни заобикалят. Те са толкова миниатюрни, че можем да ги видим само с този уред, наречен микроскоп. Експериментирах с микроби и вино и разкрих пряката връзка между бактериите и вкисването на вино и оцет. Опитвайки се да унищожа бактериите чрез сваряване и възвиране на виното, установих, че така развалям неговия вкус и качество. Виното е водеща индустрия на Франция и винопроизводителите имат затруднения, тъй като продукцията им бива засегната от болести без причина и лечение. Император Наполеон III ме призова да търся решение и аз го намерих. Загрявайки виното до 55 и 60 градуса температура, при която не се влошават ароматът и
вкусът му. Този метод наричам пастеризация. Когато този процес се прилага, течностите като вино, бира и мляко престават да бъдат източници на инфекции. Намерих не само начин да спася славата на червеното ни вино, но и честа на френското мляко. Допреди 2 века хирурзите са оперирали без прилагане на анестезия. Това може да звучи като кошмар от филм на ужасите, но за пациентите от 19 век е било самата реалност. Прилагането на анестезия всъщност има доста кратка и доста мръсна история. Историята, която ще чуете, разказва за човешката болка, човешката издръжливост и една медицинска мистерия. Кой там, бря? О, зъб! Ай, таз хубава, ей, човек, почивка няма на този свят, ей! За какво ми говориш, това не храни, майко? Зъб го боли. 3 дена, подут, направо го изяде. Да, стига, бе. Да. Я дай да видя, бе. Ето. Я отвори. Ето там. Я. Аха. Я, баб. Аха. Я ми дай виното е там. Пи, бе, момко. Ето. Днеска е без пари. Пина ли си? Пина, нали? Чакай сега. Я отвори устата да видим. Я пак. Ти само не можеш, бе! Я кажи о! Пущи натам! И ти за това нещо ма мъчи. Абе, ти май не си дошъл за зъб. Ти си дошъл за безплатен алкохол. За последно ти е. Захапи тая пръчка и дръж здраво! Хайде да отидем на това смешно парти на при Лорд Ворчестър. Так може да се запознаем с някоя самотна дама. Как да ти кажа, че не ми се ходи? Там има само разврат и най-вероятно е чистено след 30 годишната война. Ходи сам като искаш. Дали така или че ми дължиш пари, по-добре да отидем заедно, а ако не дойдеш, ще ми дължиш двойно. Once a simple maiden came to New York on a trip, and her golden hair was hanging down her
her back. Her cheeks were like the roses, she'd a pout upon her lip, and her golden hair was hanging down her back. When she landed at the station here, she took a little stroll. Това място не е като за джентлмени като нас. Тези хора тук се държат даже по-странно от времето навън. Та какво искаш? Нали ти пожела да бъдем тук? Какво ти пречи? Не ми пречи, просто смятам, че този вид смях не е от алкохол. Използвал съм го достатъчно време, че да знам, че нещо тук не е наред. Какво знаеш ти? Стига си мислил. Какво искаш? Яко ли да донесеш по един малц по-скоро? Ще ти донеса един малц на теб, разбира се. До зората на модерността животът празнува. Бавно, мъчително, въпреки всички микроби, болести и смърт. Благодарение на взаимодействието на науките, днес той процъфтява. Последвайте ме! Въпреки технологичните пробиви от 19 век, трупането на знание е бавно, защото самите науки все още гледат на себе си като на съперници. Всичко това се променя от средата на 20 век, когато те се научават, благодарение на много учени от 20 век, не само да използват натрупаното помежду си, но и да го използват за благото на човека. Именно това променя съвремието във вида, в който го познаваме днес. Ако имаме нужда от анестезия и медицинска грижа, идваме ето тук. Здравейте, аз
Аз съм анестезиоложката Пътечкова и днес ще си поговорим за двете най-използвани анестезии в днешно време, а именно местната, както и пълната. Местната се прави с едно прекрасно вещество, наречено лидокаин, докато при пълната вкарваме тръба през вашата трахея, в която пускаме различни газове, като кислород и райски газ. При пълната използваме транквиални сънотворни препарати, тиопентал, диприван, пропофол и кораре. Ние го използваме за отнемане на болката, която се причинява от лекарите, докато вие сте позаспали. След това използваме тиопентал, а после използваме кораре, за да може мускулите ви, които най-вероятно не са били релаксирани от години, най-накрая да се отпуснат и да предоставим свободно поле на лекарите. И това с две думи е анестезията, която използваме в днешно време. А когато пък се нуждаем от здравословна и трайна храна, винаги можем да я намерим в магазина или в сладкарницата. Много вкусно мляко. Чрез пастеризацията можем да се насладим спокойно на млякото, без да се притесняваме, че можем да се заразим от болести. В наши дни, чрез пастеризацията, има и още много хранителни продукти, на които можем да се насладим. Нека да видим кои са те. Намирам се в кварталния супермаркет, в който сред голямото разнообразие можем да видим продукти, които се пастеризират, като яйцата, кашкавала, пастета, бирата и да не забравяме първият пастеризиран от пастьор продукт – виното. Благодарение на модерната наука и съвременната логистика, днес вероятността да се разболеем от скорбут е много малка, поради факта, че по всяко време и по всеки сезон ние успяваме да се набавим необходимия витамин С през плодовете и зеленчуците, които присъстват по нашите пазари. Ако случайно обаче този витамин не ни достига, ние можем винаги да си го набавим през добрата стара фармацевтика. Children